Ето едно чудесно видео, пак тук сме на морето и реших пак да кача едно видео. Кратко ще бъде, но искам да споделя това, което е вътре в моето сърце, за насърчение и утеха и обещания за всеки един, който слуша. Посланието, което искам да кажа е: чети си Словото. За всеки, който го мързи, който не чете, чети си Словото. Искаш победа, чети си Словото. Искаш да имаш вяра, чети си Словото. Искаш да бъдеш свободен от демони, чети си Словото. Искаш да успееш финансово, чети си Словото. Искаш да имаш добър успех в взаимоотношенията и брака си, чети си Словото. Искаш да бъдеш разумен, а не глупав, мъдър, чети си Словото. Искаш да ходиш с свобода в себе си и в душата си, чети си Словото. Искаш да цитираш и да помниш от Словото, чети си Словото. Искаш да имаш видение, чети си Словото. Искаш да имаш надежда и любов, чети си Словото. Искаш да имаш картина и видение или пророчество, чети си Словото. Искаш да служиш на Бог с дух и истина, чети си Словото. Искаш да чуваш от Бога и да знаеш каква е волята на Бог за теб и за твоя живот, чети си Словото. Искаш да имаш правилните приятели или взаимоотношения, чети си Словото. Искаш мъдрост, чети си Словото. Искаш разум в управлението на финансите, в земеделието, чети си Словото. Интересно е, това вървеше в мен през цялото време и не съм го чел никъде, а просто Божият дух в мен направо го чух да върви по същия начин, както аз го казвам в момента. И аз реших да го споделя, да бъде за насърчение на всеки един, който слуша. Гладът за Господа ще се умножи и ще дойде, когато ти си четеш Божието Слово. И ще дойде глад за благовестие към изгубените. Исус Навин казва: тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но денем и нощем да размишляваш над нея, и тогава ще имаш добър успех. Ние имаме привилегията да правим избори. Твоят избор днеска ще ти коства вечността. Това, което решаваш в момента, може да ти коства в бъдеще. Това, което правиш като решение, като избор сега, може да ти помогне след време и да бъдеш благодарен на Бог, че ти е дал да направиш правилния избор. Ти си управлението и Бог те е поставил да управляваш тук на земята. Небесното царство е в теб. Как управляваш и как владееш. Бъдете благословени в името на Господа. Алелуя!